Здравейте, хорица! Здравейте всички, аз съм Върм 961 и това е Mass Effect най-накрая с новият ми микрофон този път. И мисля, че тук бяхме последния път, нещо не се сейфва играта май като хората. От много време не бях снимал на Mass Effect, но главната причина беше, че никой не гледа клиповете на Mass Effect и затова не бях качвал. Така че, да. Аз съм добра тъж как си играе, също толкова много време не съм играл. Нямам хилване, е тъпо. Дяволите се случило тука. Къде бяхме стигнали всъщност? Тука ли е някъде трябва да сме? Окей, значи тука трябва да сме. Айде ви тя. Джеймс, идвай Джеймс, Лиара. А, тук трябва да бъдем пинкъл. Окей. А, другите ги няма с мене, защо не дойдоха? Айто ги телепортираха се. Окей. Знаете, че тук ще проверим абсолютно всичко. Абе, като... Много ме кефи просто тази игра, бе. Защо е толкова яка? Вижте светлините, бе. Само светлините могат да накарат да се скефиш. Много е красива играта. Командър Шепард. Екселент тайминг. Put the gun down. No. Ariana tried to shoot me. Miranda's poisonous influence, no doubt. I'm sorry she missed. Where's Kai Lang? I don't know. Gone. He took my research and left us here to die. Miranda, can you hear me? That's close enough. Both of you. Kai Lang didn't finish the job, but I will. This ends here. On the contrary. Now that the Reapers are taken care of, we have a way out. Let her go. Shepard, don't let him take her. Shepard, please. What exactly do you think you've created here? Hope. Few people have the stomach to do what it takes to survive. What we learned here will save countless lives. I will be seen as the savior of the human race. I doubt that. Не мога да ги кажа тия неща, защо? You don't need her. Let her go. And you can walk out of here. She's all I've got left. Everything else is gone. Now put down the gun and step aside. Ariana has already been through enough. No! Shepard! Ева, та уби баща си току-що. Miranda! Miranda, I'm sorry. Shh. Listen to me. Listen. I wanted you to have a normal life. Marriage. Children. Things I could never have. He told me all about you. Thank you for saving me. You deserve a life, Ariana. Be good. И при сериозно. Защо подявайте Миранда трябва да умира? Before Kai Lang left, I planted a trace on him. A trace? You thought of everything. Not everything. Nobody's perfect. Какво ми спам, гости няма занимава в офисите. Продължим с клип просто, че човек да не е на линия в Facebook по дяволите. No, you haven't. I'll keep your sister safe. Good. I just wish I could have. Жо трябваше да умре, бе. Какво толкова е станало, че умира Миранда, бе? Направили са най-якото момиче ever в игра и тя трябва да умре. Let's make sure everybody knows about this place. What the fuck? Продължиме напред, че... Да. Новият микрофон не знам как ще звучи. Но при стария Mass Effect малко дразнеше по време на кътсцените, така че да. Too many
slaughter. Just to study indoctrination. Sanctuary did need to be shut down, sir. What they learned about the Reapers wasn't worth all those lives. It's useful intel, Commander, but you're right. The cost was too high. Do we have a location on the elusive man? Yes. We had a tracer on Kai Lang when he reported back. Окей, разговорите с този дядко, не ми харесва, дразнат ме. I want to sacrifice to get this information. I plan to settle the score. We end Cerberus and focus on the Reapers. Understood. Pack it out. Аре, хекет, разкарай се. Колко пари? 15 000 ли ни дава само? Сериозно, колко има? 211 000, знаечка цел време, 200 няколко хиляди, направо ще разгубиме! Какво да апгрейднем? Карнич трябва да се... О, не! Не, undo upgrade. Expand. Дали да му дигнеме... Какво? Damage! Yes, ето. Окей. Бие по 661 damage това. Трябва ни... Disruptor Armor. Аз не го използвах. И какво можем да апгрейднем? Това апгрейдна и Disruptor Armor. Това не ме интересува за моите от моят отбор. Аз пък нямам достатъчно апгрейд нищо. Окей. Confirm. И ресъм. Окей. Така. Сега нека отидем към другата мисия, ще изпълним още една мисия, после ще правим апгрейди. Тъмън ще може да си купим онзи бруталния снайпер, който струва 200 и няколко хиляди. Някакви нови мейли дали имаме, предполагам, че нямаме. Да, нямаме, разбира се. Шепард не е феймъс. Окей. Серберус е вече. Да, какво говорих за новия микрофон, че събрах. Новия микрофон, предполагам, че няма вече той да издава ни странни звуци по време на късцените, докато не говоря. Защото има опция, която го намалява, когато не говоря, така че това е супер. А и е по-чист май, не знам. Така че напишете в коментарите, ако мислите, че новия микрофон е по-як. А сега ние сме тук, ще отидем... Можем да отидем и тук, можем да отидем... Има много места, на които бихме могли да отидем. Fuel Reactors. Communication Hub. Добре, мисля първо е тук да отидем, защото ми изглежда по-лесна мисия. Не знам също дали е по-лесна, но предполагам. Fuel Depot. Вижте колко много неща има отстрани, колко е голяма... Това не знам също с какво трябва да е. Небула, предполагам. Небула е. Колко е голяма небулата, виждате. Предполагам, на там няма нищо интересно, надявам се. Така че, да. Се приземиме тук, вече ще изпълним мисията. Така... Ами... Не. Лиара... И... Джеймс. Или Лиара... Или Лиара и Джеймс, или Лиара и Герес. Макар че няма разлика. Мисля Джеймс да го махна и да използвам този път Герес и Лиара. Винаги, почти винаги използвам Лиара. Тя има много добри магии, които може да използвам. С нея, така че... Окей. Тук моите неща са си апгрейднати, разбира се. Трябва да апгрейднем на Герес. Той има Overload. Не може дам... Да. Той има също... Concussive Shoot, Shot и там... О, Лиара! Можем да увеличим или Warp-а, или Singularity-ти, кое... Singularity-ти, кое от двете? Окей, мисля, че Warp ще бъде добро. Increase Weapon Damage Taken by the Target. Така, Increase Power Damage Taken. Окей. Мисля, че ще използваме това, защото ни дава повече демидж и за по-дълго време май работа, така че... Не, нямаме... нямаме възможност да го апдрейтнеме. Трябва да ни
5 точки. Затова ни трябва да предполагам 6 от дяволите. Ларбамо. Рък ще апгрейднем статиса. В случая. Исто power синерол by giving the first power. Не, точно не трябва. По-бързо просто да се речарджва. И това пак иска 5 точки. А, не, тук би трябвало да го апгрейднем. Да, би трябвало да може. Before status breaks. Окей, okay, duration ще го увеличим, защото е по-смислено в този случай. И ще продължим напред. Окей. Okay. Да, не ме занимава своите глупости, хакет. Разкарай се, хакет. Да, играта е много яка. Кътсцените са много яки, обаче докато снимаш някакво е... Чувствам се неудобно да гледам сцени, които са дълги 10 минути, нали? Все пак трябва да има някаква игра според мен. И според мен това е главната причина, че повечето от феновете ми не гледат Mass Effect. Този... Окей, okay. Оф, натиснах е без дискъм. 3 tours. Hit through thick and thicker. The captain always sees us through. Окей. Okay. Да, така. Тук има разни други пичове, с които можем да разговаряме, така както гледам. We need a radiation workaround. Captain Riley? Commander, it's an owner. Commander, Captain Riley has me scanning the facility. It's a dual reactor system, so you'll have to break up into... Макнете, не ми занимава, защото го посискам да видя какво има скрито тук. Знам, че сте скрили нещо. Освен... Само амо ли сте скрили, сериозно? Не, много са детални нивата в Mass Effect. А, ето ме. Аз ще скрите нещо важно. Йес. Нов честплейт отключихме. Тук има нещо, което ще ни даде XP или пари. Че нищо не ми да. О, шит, върни се, Шепърда, е! Леле, в тази игра всичко се прави с пейси, не мога да се качиш нагоре. По дяволи. Бе, отка, брат. Те трябва на Борис да говорим. Не, някакси... А може би трябва да минем от тук, да. Аха, с това трябва да го движа, значи. Значи с това го хващаме и го придвижваме ето тук. Ай, вече му продължиме. На тука. Да па някой ми спами постима, човек. Сега се чуят хората по какво да ми спамат. Окей, какво е това? Кредити малко. Никога не са излишни кредитите в Mass Effect. Добре, сега. Да видим какво още имаме. Не, не така, не така. Не така. Трябва да го изпуснем това ето тук. Сега отидем ето тук. Аре, без. Не бе, не бе! Изпусни го бе, човек бе! Изпусни го бе! Не ми трябва! Добре сега. Изпусни го.
Окей. Окей. Сега фани това. Не така! Не! А, не мога да ги нацеля точните бутончета. Окей, сега вече хващаме това. Окей. На тука. Окей. И го изпускам. Готови сме. Вече можем спокойно да преминем на там. Окей, тук имаме някакви други неща, които трябва вероятно да направим. Окей. Трябва да отидеме ето тук някъде. Ара, не може да скоча просто. Искам да направят контролите на новата Mass Effect, ако има такава, да са нормални, бе. Просто да не се прави всичко с спейс, да не се криеш с спейс, да не клякаш с спейс, да не скачаш с спейс, да не цъкаш на всичко с спейс. Трябва да сега правим. О, шит. Ляра, стреля по нещо. О, не! Шит. Може би трябва да ги сингуляритираме малко. Лека нож. Сега. I can see it. You both have to seal all the moderator tanks. I see the reactor 2 tanks moving to seal. Understood. Не бе, скоси цъкаше в Mass Effect да е. Е, забрави контролите на тъпата игра. Лата тука пък ви дома там. Лата с мене бе. Аз това мраза и командвам тия моите, защото го намирам за безмислено, човек. Окей. Аре бе, кой беше бутона, бе? Това всичко трябва да правя, защото просто не отират другите също да помагат, докато аз правя това. Няма ли други танки? Окей. Оф, натискам ФБ, изискам. А, какво е това? Кредити? Остава са. Оу, шит. А, това са хъскове. Ема са малко по-силни, що са по-силни? Искувате, никой не са били толкова силни, бе. Воу. Ще изберем... Кое? Disruptor Armor. Ара, човек, скарай се. Ти не си човек да. Но ме дразните. Такви хъскове. Опа.
Overworld. Сега вече можем да го използваме новия ларп. А, не, ние не сме битвали ларпа също, сме към клона. Не му подейства много добре. Граната. Са най-безмислените същества, хъскове. Добра, първо ще направим така, след което ще направим... Аз па нямам никакви магии по дяволите. Който просто ще се доближи, ще направя такава кука. Още жив. Окей. То откъде ме стреля от там? Ще тук въжава, поле, не го само. Аре. Окей, колко ще куршуми? Малко. Може би време да взем скорпиона за време. Си мъртъв. Но тук си. Това беше добро. Най-якото, че Скорпион избива всичко. Да, само с един куршум. Е, освен брутетата и харвестерите, разбира се. Но и... Абе, има и други войни, с които, които се затруднява Скорпиона да ги убива, обаче все пак е доста силно оръжие. Набързвате много такива и дори след като умрете продължават да гърмат тия куршун. Това има най-ал. Да, може би на тим трябва 2 или 3 куршума, защото имат армор. Да, имат армор и това е проблема. Не умря. Герас ще отиде. О, не бе, човек бе. Като говорих за брутата, той точно сега се появи този човек. Няма да му използваме също, той е много силен. Прекалено е силен, че да го удариме с нещо. Мисъл. И той от тия брутетата по-напред в играта, дето са по-здрави от първите брутета. Ляра дори е мъртва в момента. Шит, няма мамо вече. О, шит, няма мамо. Не! Не, бруте! Не, аз не знам какво ще му пусна, ако ми дойде също. Ето, може би. Може би. О, шит. Ой. Взимаме това. Бихме го дева. Много здрав изрод, много здрав, абсолютно здрав. То го изпратих в гръм фрая. С Хълк Хоган по дяволите. То какво си мисли, че прави в момента? Ма умен ли е? Много е здраво и това оръжие обаче. Доста яко. Няма нищо тука. Но ме кефи в Mass Effect, че има 1 милиард пътища и не знаеш точно по кой от всичките да тръгнеш. Но предполагам ще този, защото само направя. Малко муници. Yes. Оф, малко хил, супер. 2 медиджела ни даде това. Много полезно. Няма какво да хакваме. Окей, ще се качваме на тука. О, oh, шит. Малко... грешка. Чао, ние не бяхме ли тука вече? Къде трябва отидеме? О, трябва ви контролите, че съм ги забрал, сериозно. Окей, okay, биндингс. Да, всичко се прави с пейзи, това го знаем.
В, да, ето В беше. Съм забравил. Ето, окей. Айде газ. Айде. Шерд. Окей. With all the yelling. Reactor fully powered and operational, Commander. В всеки случай съм си пуснал оръжието да работи, защото предполагам се досещам какво ще се случи. А, нищо няма случи. Окей, okay, нека просто го стрелям някак. Окей. Okay. Малко амо. Job well done. Report back to the shuttles. Окей. Okay. И мисля, че това ще бъде епизодчето. Не беше много дълго май. А, не, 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 не. Ще да купим снайпера. Отиваме. Още сега, точно в този епизод ще тираме да купим снайпера. Кола имам, тук трябва да издъша, ако останала една пикочна. Окей, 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 хакет. Хакет, чао хакет. Казах ли ти чао хакет? О, точно ще ни стигнат, точно ще ни стигнат нови журнала, не ни трябва да четем журнала, аз никога не го правя между това. Почти безмислено. Така че да. Продължаваме. Айде. Оф, много ме дразни тази част от играта. Защо просто се сложили тази глупост тука? Окей, отиваме бързо, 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 бързо. Днес ще мога ги поръчаме понета, като се замисля. Окей. Отиваме в Shuttle Bay-а. Може ги поръчаме от тук дори оръжията. Аз също още се занимавам. Ме интересува, брат. Тук това са ни апдейтите всъщност. Така да апгрейдите. И да разгледаме сега къде бяха здравите оръжия. Не тук. Hey, you're the procurement specialist. Set us up. Аре, защо не мога го цъкна? Добре, това струва прекалено много. И дори не е някакво яко оръжие. Паладин. Никой не би си дал парите за паладин по дяволите. О, шит, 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 шит. Това ли беше? Това ли беше? Да! Защо струва толкова ефтино? Мисля, това беше оръжието. Струва 11 000 в момента. Нещо може би съм се объркал. Не, не беше много скъпо, човек. Не може. Ето го, това беше много скъпо преди! Може би трябва да отида до истинският магазин. Защото тук ми изглежда прекалено ефтино. В смисъл, не може да бъде 11 000 това оръжие. Наистина беше много скъпо преди. И само тази простотия. Добре, оръжието. Само то струва 200 няколко хиляди. Това е пълната буза това. Предполагам, в смисъл. Никой не би си дал парите за просто за пистолет. А може би бих ги дал. Не знам. Така че ще разберем сега. Ако само това било скъпото оръжие, ще го вземе, така че имаме много пари. Тиваме в Ситаделата и там ще разбереме всъщност. Ако не знаете, играете Mass Effect. Къде се намират най-добрите оръжия, сега ще ви покажа. Защото първоначално аз си мислих, че са там в деца магазините по принцип. You're clear to dock, Normandy. Okay. Yes, Commander. Айде, айде, бързо, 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 бързо. Тръгнем сега. Има всякакви неща в Цитаделата, които може да правите. Аз съм ги изпълнил повечето мини-мисии тук, така че... Да.
май мисля, даже в момента даже нямам никакви мини мисии. Значи повечето хора отиват при Presidium Commons, за да си купуват нещата. Но най-добрите неща са ето тук. Ще ти покажа точно къде. Аз съм показал предишните епизоди, но ако вероятно сте забравили или не ги следите толкова, сега ще ти покажа. Ако не играте Mass Effect, препоръчвам ви да пробвате, много е зарибителна и ако сте фен на sci-fi нещата, ще ви хареса. Но трябва и да разбирате английски, за да схванете точно играта. Това не е просто като Minecraft, която, нали, няма никаква история и не ви трябва някакви диалози да четете. Тук всъщност ви трябва да разбирате какво се случва в играта, че да е интересно. Но наистина доста добре измислена. Така. Ето тук. Ето го, струва 250 000 Black Widow 1. Паладина струва 200 000. Това струва 250 000. Ужасно много пари за едно оръжие. Ай, може би ще похарчим тук нещата. Макар че тези не ни трябват за сега. Няма да ги използваме. Какво имаш всъщност? Окей. Ще авторизираме тези неща тук. Тук няма с кой да говориме. Тук има тренировки. Но да, задължително според мен ще трябва да се спаза парите за Black Widow 1. Само да видя какво е точно това оръжие. Не знам дали е помпа или SMG или автоматично. Надявам се да е такова assault rifle. Защото точно такова ми трябва. Но аз си купа Black Widow, защото е снайпер и съм голям фен на снайперите. Ами да, всъщност тук ще сейфна всъщност. Ето, така. Последният сейф беше на 5.27, представяте ли си, сега тук е 12 август, когато игра в момента. Окей. Okay. Ами да, това беше всичко от мен. Дано да ви хареса този епизод на Mass Effect. Минахме една мисия и половина, защото предишната трябваше да довършим топ. Защото беше точно на крана предишната, няма и по значение. И на следващия епизод ще се видим. Това между другото май е първият епизод, който снимам HD на Mass Effect. В принцип ги снимам на Half Size. Така че да, просто освободих много памет на компютъра и сега мога да си го позволя да го снимам. Така че да, дано ви харесало и ще продължим с Mass Effect съвсем скоро. Може би по-рядко да качвам, както в принцип правя, но не аз спирам, така че да не кажете сега, спирам Mass Effect. Така че не съм спирал Mass Effect, макар че никой не го гледа, но няма никакво значение. Мен си ми е за забавление. Така че чао!